zindanda. Kısacık bir. Evet, şimdi yavaş yavaş bir istekle agama yapalım. Ne yapalım aga, ne istersin? Buyur aga. Специально от Гафур Забява bize bir oyun havası göçek olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. La majör benim. Si. A. Специально Забява. Девятка. От Гафур. Hadi de bütün Biyala'dan mesafeler gelsin. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman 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 aman, parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor. Aman aman aman, aman aman aman, aman aman aman. Özellikle düğün sahibinden Dugo Gama gelsin, Dugo Speciallo. Yaşaga! Speciallo, Gafur, Zabiyalo, Orginallo. Çatır yavaş. Yedir euroları çatır çatır. Yedi arası sana çatır çatır. Helal olsun bana çatır. Yedi paraları çatır çatır. Yedi euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır. Helal olsun bana. Alevski gelsin, küçük Alevski. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acele etmeyin, yavaş. Solo Barbani, hadi Gafur. Bütün Levski bir ama dansinge gelsin. Ha!
Slatko gelsin şimdi. Babaya da ver,
Специално за град Бяла. Айде, продължаваме. Айде! После може да се смени малко с Вердин или с Фердито, да се смени малко после. Да водиш с Вердин, ще се смени после. Да. Evet, orkestramız hazır mı? Evet, hadi güzel bir oyun havası gelsin. Akubiça, Kirço, İnego da Sıprıga da Zıfayarat Tuga Prinas. Sız Nego şu otkrivame. Zašto to malki je vinovnik je na Negovo to ime. Treba da se plati imet. С моя брат Кирчо. Камерата снима ли? Много е важно. 100 евро. 200.
300. Haydi yine küçük spesyalınız Kirço. Казахме 300 евро. Продължаваме 400, 500, 600. Айде ги чека да продължава. Казахме 700 евро от Кирчо. И една гривничка за малкия виновник от 200 евро на стойност 200 евро. За малкия Кенанчо от Луйчо му. Да бъде жив и здрав. Айде един хубав кючек! За Кирчо и за неговото семейство, за Бибата! Оригинално! Само за Бибата! Общо 1000 евро! Фирма на Бибата, която е най-мощната! И така продължаваме с Дадаша и с неговата майка. Илай, тука и тука, обърни се обратно. Завърти се, завърти се малко. Аре, продължаваме с Дадаша 50. 100. 150. 200. 250. 300. 350. 400. 400 евро от Дадаш и неговото семейство. Какво да бъде нещо специално за тебе? Нещо от мене? Айде! Айде да даш! Айде му право! Айде да даш! За най-големия тираджия. Кефиш ма да знаеш. Също така за Данчо. Кайо бурха, то ге джираме, ама, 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 ама
Имаме даревани батър. Окей, няма никакви проблеми. Обаче, след като искам да минеме по-бързо даряването, за да имаме 1-2 часа, за да може всички да играят. Иначе няма да стане много хора сме. Ей, не баби, Наса. За Ангел Рашков. За големия тиражия, за Холандия специално. 100 евро от него. Ще го кажем после, след малко. Айде продължаваме и за него един малък кючек. Живее здрави. И така, има хора, които са пратили по сметката на Дюсайбията пари от чужбина. Може да ги съобщим кои са. От Севджан, от Сергей, от Раданово. 100 евро от него. От Бижето. 100 евро. От Марцето 100 евро. От Дерето от Англия 100 евро. От Самет бомбата 50 евро. От Неджип 100 евро. От Бакито също така 100 евро. Това ли са? Да не сме пропуснали някой. Да бъдат живи здрави. И така, сега продължаваме наред с масите, за да може да няма сърдини. Всички сме едно, да ни делим хората. От първа маса и така напред. А да продължаваме, Кольо, къде си? Така ли? Искам да поканя, нали, цялата компания, цялата маса, ако обичате да заповядате тука на дансинга. Да. Е така, по две маси, да стане по-бързичко. Така ми е дадено, разбираш ли. Еми, гелзено да не реги ти. Шендима булдочък са. Кольо, къде си, Кольо? Издирваш се, да знаеш. Айде продължаваме с един кючек, докато Кольо да се появи на арената. Айде кючек. Айде продължаваме с Вайда и с нейното семейство. €50. 100. Вартабики, не изтир съм. Айде продължаваме да талава. Айде. Na Rusya. Müzik
И така казахме 100. 150 евро. 200 евро от Вайда и нейното семейство. И така продължаваме с Кольо. 100 евро от Кольо и неговото семейство. Кой е наред? Гунди, брат, ти си. Еми, Лил Джако. 200 евро 50. 70, 120, 170, 220 евро от Гундито. Айде един хубав кючек за всички! Яша! Благодарим, живи здрави да сте. Ако обича, бате Нетко, бате Галфур, цялата компания да заповядат на дансинга. Един левски кючек с посрещане. Айде, бе, разтейпо. Продължаваме с бате Нетко. Продължаваме с 100 евро. 200. 300. Айде кючека продължава. Само барабани. С акардиона. Казахме до тук 300 евро. И така продължаваме. 400. 500 евро. А не продължаваме кючека. Благодарим, живи и здрави да сте. И така продължаваме с бате Гавър. 50 евро. 100. 150. 200 евро от бате Гавър, жив и здрав да бъде. Айде за него продължаваме същия кючек.
Благодарим же ви, здрави да сте. Продължаваме с Бате Илдъс. Бекле се рана, кардеш. 100 евро от Бате Илдъс. 150. 200. Ама ако удариш още една биричка и... Колко станаха? 250. 300. 350. 400 евро от Батко Илдъс. Левски кючек! Кой? От Бяла Пепето, ако обича да дойде тука на дансинга. Чека. Не мога да станеш. За 30 няма да правим проблем. Живи здрави да сте. Расим, цялата компания, ако обичате, на дансинга, брат. А, Ташко тук е. Вие може да дойдете през това време. И така продължаваме с Ташко. 50. 100. 150. 200. Не се притеснявай, поп. 10 евро за шпикера. Яша, вей, ще ги пазим. Утре ще те черпя, да знаеш. Имаме работа сега. След работата вече... Добре. Яша Венгин. И така, кой е наред? А да продължаваме с Радко и неговото семейство и с Бате Ангел. 150! От Радко да бъдеш без здрав. И от Бате Ангел 100 става 250 за оркестъра. И от Райко 100 евро, живи и здрави. Какво да бъде? Аде една хубава девятка. Бандите, тромпетлери. Айде.
здрави да сте. Благодарим. И така, продължаваме с масата на Нешко. Големия рожди, малкия рожди, цялата маса, ако обичат да заповядат на дансинга. Като се изморя, ти идваш. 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 Айде един хубав кючек. Айде една девятка. Продължаваме с Нешко, 100 евро, да бъде жив и здрав. Жив и здрав да си. Рождягам дам ве, айле син ден, юз евро, салса нарвара са, он лева да оркестра е. Гюзел би ой на вас, герзи. Он евро. И така продължаваме с кака ми 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150. Като казва да са живи и здрави, Бог да ги благослови изобилно. Айде един хубав кючек за какали. Ръка за стъжанки, не бек ли ми раз? Айде Янко, брат му, Мелишанчо. Чакам, чакам. Може после, ако искате, не е проблем. А, Мелишан после, добре, добре. Добре, няма проблеми. Добре, брат. Добре. Гостите от Янтра, вашата компания, цялата компания, ако обичате, на дансинга. Добре. Няма проблеми. Новите гости, които са дошли преди малко, ще ги пропуснем. Продължаваме с старите гости. Да, да се напият малко. Бате Ловчо, след малко съм при тебе.
тъй казва, тъй прави. А да продължаваме с Аличко. Нянко! Ти да не си ми шеф? Или си баща? Как си ми? Ти ще ми отговаряш кой? Ядра и жена? Чакай малко! Е, че ти не можеш да дойш? Здравей! Добре, айде, кой е наред? Айде от Аличко. 20, 40, 60, 80, 100 евро. Живи, здрави! От Марин? Кмета. От кмета? На Янтра. 100 евро. 150 от него. Айде един хубав кючек, продължаваме за цялата компания. Айде, Янтра! О, шес! Аз поисках от тебе един поздрав. Добре. Сими Нортуш, Талава. За малкия Кенан и за Андрей специално. Само е кванглио, е девле стар мономан. О девел, манге бичал. Canzi me chame mana mana ma samroisima barvalosia